Представяме хранителните добавки на канадската фирма ExtraCare. Витамините са под формата на пасти или таблетки. На клипчето ще видите как даваме паста за имунната система на едно кученце. Витамините са много вкусни и могат да служат дори и като лакомства за обучение. Витамините са специфични органични, жизнено необходими за човека и кучето вещества. Те оказват действие върху редица жизнени процеси – растеж, развитие, обмяна на веществата и физиологичното състояние на организма. Освен това, те повишават имунната устойчивост, стимулират образуването на кръвни клетки и функционирането на черния дроб и жлезите с вътрешна секреция, повлияват възбудителните и задържащите процеси в централната нервна система и други. Необходими са за правилното усвояване на основните хранителни вещества и химичната активност на ензимите. При пълна липса на даден витамин в храната настъпва състояние, наричано авитаминоза. То е опасно за здравето и води със себе си сериозни усложнения. Повечето заболявания са на недоимъчна основа и се дължат на липсата на витамини и микроелементи. Затова редовно трябва да се добавят витамини на канадската компания ExtraCare към дневното меню на нашия домашен любимец. По този начин ние ще подсигурим неговото здраве и ще му дадем сила за подсилване на неговата имунна система.